Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, днес ще отваряме мистериозни кутийки. Само че те не са обикновени. За жалост, много ме е яд, че съм го изтървал този мод, когато му е било времето. Защото той е страховит и е бил направен за Хелоуин. Обаче поради незнайни причини, тогава не ми беше излязъл, а много добре знаете колко модове в GTA 5 съм разгледал. И доста рядко вече пускат нови, още повече след като обявиха и кога ще излизат GTA 6, така че в близкото бъдеще едва ли ще излизат други готини модове скоро. Но този ми се стори доста забавен и ще видите защо след мъничко. Разбира се, ако желаете още подобни видеа, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да започваме. И сега трябва да направя магията, да речем ето тук в този парк, защото на улицата най-вероятно някоя кола ще се опита да ме саботира. Добре, тези хора ще ми станат свидетели. Раз, два, три! А! Изобщо бях забравил, че на този пич модовете са му платени. Еми, ще трябва да платим. Добре, би трябвало вече всичко да е готово. Раз, два, три! Погледнете само! Мале! Добре. От кое да започнем? Знаете ли какво? Нека включим Random Number генератор. Така. И ще генерираме число от 1 до 10, тъй като тук има 10 ковчега, които реално са мистери боксове. И кутийката, която се падна, е под номер 7, така че 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Какво има тук? Предстои да видим. Отваряме! О май гад! Окей! Адски много оръжия. Това общо взето май са всичките оръжия. А тя се... затвори отново. Интересно. Добре, нека сега отворим първата. Да видим какво сме имали в нея. Тъй като аз си харесах ето тази тук. Бум. Какво е това? Моля? Някакво тиквено оръжие? Какво прави? Превръща хората в тикви! Майко мила, това е скандално! Погледнете ги! Моля! И NPC-тата си остават същите и не ги превръща в други! Това мога ли да го взривя? Не, всъщност не мога. А вие знаете ли, че сега май си изгубих тиквеника? Не! Искам го отново! А, ето го бе, добре. Тук е, тук е. Какво ще стане, ако оцеля кола? What? Е, това вече е скандално просто. Превръщам колите в тиквени каляски. Я, чакайте. Качваме се в този 8F. А как е на first person? Добре, first person-ът не работи. Но... Мале, това за ролплей и за Хелоуин, колко трол може да бъде. Ей, чакайте да не си бягам от кутийките. И аз май ги загубих. Добре, знаете ли кое ми е интересно? Видяхме в какво се превръщат колите, в какво се превръщат хората. А в какво ли ще се превърнат моторите, джетовете и самолетите? Оу, и хеликоптерите. Добре. Отиваме към плажа, за да разберем първо какво ще се случи с джетовете. Добре. Ето че вече сме на плажа. Ауч. Та малко се ударих. Не, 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 не. Дръж се, тиквичке. Аз дори се виждам. Така. Добре, стигнахме до плажа. Имаме ли джетове? Е, добре, какъв е това късмет? Я чакайте, искам да видя плуваща тиква.
Давай, давай, давай. Въдни във водата. Ето там има друг човек. А! Също спотъна. Ето! Хора на джет! Джета се превърна в плаваща тиква! Ама нещо едва върви вече. По-скоро стана като... А, ето бе. Пича настъпи. Вау, окей. А чайките мога ли да ги превърна в нещо? Не. Как не мога. Добре, изпуснали съм. Трябваше да ги превръща в гигантски прилепи. Добре, дойдохме на летището и тъкмо има един самолет, който май излита или каца, не знам. Той се превърна в балон? О, не, това искам да го подкарам. Не ме интересува. Давай, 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 тичай, Франклин, тичай. Не се предавай. Аз ще го оставя тук. Погледнете колко добре изглежда. Аз ще мога ли да се кача обаче? Ехо. Ах, малко е високо. Много съм тъжен. Искам го. Добре, ето този тук би трябвало да мога да го карам. Или добото. Стой сега, господин пилот, стой. Чакай, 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 ти не отиваш никъде. А така. Стой на място! Стой на място! Това вече е мое. Добре, взех го. Как мога да се издигна обаче? Ето! Издигам се! Майко мила! Еха! И дори мога да стрелям от него! Подгони ме полиция обаче. Добре, добре, но е адски бавно. Еее! Това е пък тая мъгла сега, къде се появи. Сега ще я издухам. А така, това е нещо друго. Каква прекрасна гледка само. Айде да кацам ето там горе. На Мейз банката. О, не. Всъщност няма да издържа. Предпочитам да сложа край на живота си. Пред това да чакам да стигнем до там. Даро имам парашут. Добре, имам парашут. Алелуя! Ще мога ли да се приземя върху паркингът? Ще бъде много добре. Май няма да стигна, много съм дебел. Окей, на ето този тук покрив. Пак му устройва. А това продължава да си лети. Добре, и последно преди да продължим към следващата кутийка или ковчег, да видим това фаджио в какво ще се превърне. А, добре, фаджито е толкова отвратително, че дори не се превръща в нищо. Няма нужда да става по-зле. Окей, призовавам още. Ля-ля. И ще отворя ето теб. Така. Моля! Превърнах се в летящ тиквеник! Игра! Ти е баваш ли се? Имам ли някаква супер сила? Да! Хвърлям някакви работи. Май съм гълъб, който... Да, знаете какво прави. А не, хвърлям снежни топки. Добре! Това е измислено по много як начин. Убивам хората със снежни топки, вай-вай. А сега как мога да се оттрансформирам, ако не е тайна? Не искам да съм летящ тиквеник. Ехо! Нямам представа как да разваля магията. Ще отворя пак същата кутийка. Сега пак старах на паяк! Вай! Аз съм истински Спайдърмен! Я чакайте! Ще хвана полицейската кола! Ела тука! Ела тука! Мале колко високо скачам! И анимациите са много добри! Е, определено... Бих изтролил с такова нещо в ролплей. Този стрена полицая! Аз ще бъда добрия Спайдърмен! А така! Свалиха го! Сега ще взема пачките, не мога да ги взема.
А, той псува. Въй, ама вижте, има и тежест. Колата се разклаща, когато скачам върху нея. О! Добре, разбрах как мога да изляза от трансформацията. Мога ли да питам какво не е наред с полицая? И защо току-що прегази? Умрял? Другият си седи около него. Аз ще взема пистолета и парите. И се махам от тука. Не по този начин. Мисля, че някъде тук бяха кутийките, да. Добре, дали същата, ако я отворя, ще ме трансформира в нещо друго? Я да видим. Майко мила, зомби апокалипсис. Вай. Добре. Подгони ме полиция заради това, че убивам зомбите, които се опитват да ме убият. Вау. Тази мая е най-интересна до момента. Ще продължа да отварям нея. Какво ми даде? 5 милиона! Или поне така ми се привидяха. Може са били 500 или 50 милиона, не знам. Но много пари. Добре, и изчезна, това беше. Отваряме теб. Пачки по 100 тачки! Да, по 100 палки са. Бре. Моля, вляза вътре, не мога. Добре, продължаваме да отваряме. Спауна ни се такова, но ние вече го карахме това нещо. Така че продължаваме. Не! Погледнете какво имам! Летяща метличка! Аз съм Баба Яга официално! И това е мега бързо! Уха! Добре, най-добрият транспорт ever. Чакай сега, намали. Моли да си използвам оръжията от нея? Аз съм Баба Яга гангстер! Добре, впечатлен съм. Заслужаваха си 5 долара, които дарох за мода. Нека сега слезем обаче от нея. Как се слизаше? Аз забравих бутонът. Преди малко ми го изписа на екрана и забравих вече. Аз съм гениален. А, добре. Готово. Слязох. Не знам как. Моля сега да си я взема. Не бягай от мене, да е! Искам да си я взема обратно. А, ето. Аз мога да си я викам? Чакайте. Тя сега ме следва. Стой тук. Така. И сега я викам. Уху! Добре. Топ. Мога да я накарам да се скрие. Да, просто изчезна. И сега трябва да я спаунем. Опаля, от гащите. Добре, разкали се. Вече не ми трябваш. Нарадвах ти се. Мале, не знам още колко штурути и крие този мод. Но сега ще разберем. Моми! Какво ще стане всъщност, ако ме пипнат? Ще ме убият. Определено ще ме убият. Помощ! А какво ще стане, ако превърна мумията в... Оу, як не ги хваща. Добре. Леле, тия са ме смърти. Ей, сега си брал лайката. Така. Махам се от тука. Довиждане. Отиваме някъде другаде. Да речем на плажа. Опаля. Какво приземяване само. Така. Продължаваме. С отваряването на тези ковчези. Да видим. Какво има тук? Добре, сега пак паяци ще ме ядат. Вие ли сте безсмъртни? Е, вече сигурно ще умра. Мога да ги убия. Добре. Просто им трябва повече демидж. Умрете!
Искам да взривя цялото нещо. То май не може. Помощ! Ах, не, да стигаме! Добре, убих го. Най-вероятно значи и мумите съм могъл да убия. Но просто им е трябва повече демидж, не знам. Така, сега ще отворя тази тук. Заря! Честита нова година! Това се счупи. Не! Останах с една кутийка по-малко. Добре. Ясно! Значи, в началото тръгнах на доста готин късмет. И сега накрая модът иска да каже, че не е чак толкова приятен понякога. И ще ми изсипе тия гадорийки, които ще ме тормозят. И то доста ще ме тормозят. Погледнете само колко съм много. Не. Знаете ли какво? Ох. Аз не мога да се изправя. А за следващото нещо просто ще си извадя минигъна. Ето така. И да видят те. Каквито и да са изродите. Тикви? Мога да си взема? Това са златни тикви! Добре. Лесни парички. Алелей. Бомбонки? Трябва ли да се плаша от тези бомбонки? Не знам, но моделите са и много добри. Единствено май тук от плажа бъгват обаче лизалките. Не знам. Айде! Познайте кой изгоря! Но съм като на батут! И... гърмя! Въй! Трябва да направя такъв мод в мини-игрите! Някой да е такава тиква или нещо подобно и да трябва да убива коли! Оп! Уха! Добре! А сега, моля се стана нормален човек отново, може би? Да, мога, окей. Okay. Поне разбрах как работи това с трансформациите. Как ме яд, че не съм разбрал за това нещо на Хелоуин. Добре, отваряме това. Няма да се разберем така, не ме троли, моля ти се. Още пачки. Ние най-вероятно вече пробвахме почти всичко. Сега сигурно са останали 2-3 неща, които шанса да се паднат е някакъв минимален. Оръжия. И това вече го пробвахме. Това го пробвахме. Дайте ще ги наотварям наведнъж просто да видя какво ще се случи. Ама айде да не ме тролите, а? Тиквеници гадни. Аз мога ли да ги щупя тия работи? Не? Ами с граната. Я да видим. Много безсмъртни съм. Преди едното се самоунищожи по някакъв начин, ама не знам какъв. Да. Май, останаха само трол неща. А, паяк ли би, а? Сега ще ме биете ли? Не. Сега аз ще ви изям. А мога ли да отварям докато съм паяк? О, да, мога. Не. Всъщност то като цъкна бутона и ставам на човек. Умрях най-после. Еми да! То като гледам и това бяха всичките неща от ковчезите. Ами да, хора, бях прав. Това са абсолютно всичките неща. Поиграх си още малко и също взех да прочита. Оказва се, че няма друго, което да е скрито. Така че надявам се да сте се забавлявали с това видео и този мод. Ако искате още подобни мод ревюта или по-скоро геймплей с модове, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и разбира се, напишете долу в коментарите, ако знаете някакъв мод, който не съм пробвал до този момент. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!